7 истински хора, които изглеждат като кукли. Добре дошли на предаването Стани тапак. По принцип всички, които идват, вече са си тъпи, ама както и да е. В днешното предаване присъства специален човек и това е човешката Барби. Барби, първи въпрос. Кой е най-красивият човек в тази класация? А. Пепо. Б. Пепо. С. Пепо. И Д. Пепо. И то само има един човек и той е грозен. Момчета, да господине, елате я изгонете от това предаване. Браво на вас! Така, добре дошли хора на един клип, в който ще направим топ 7 истински хора, които изглеждат като кукли. Номер 7. Дакота Роуз, известна също като Кота или Коти. Това 19-годишно момиче живее в Токио, защото повечето и фенове са от Япония. И в продължение на няколко години има голямо присъствие в интернет, заради видеоклиповите си в YouTube, където тя дава уроци по красота, особено насочени към есетиката на японското аниме. Мисля днес и аз да ви направя един урок по красота. Добре дошли на предаването да станем красиви с Пепо. За да станете красиви, ви трябва специално кремче. Ето го и него. Това кремче много трудно се намира. Трябва да отидете на най-страшното място в Япония, за да намерите това кремче. Да, 100% реал. И гледайте сега. Това кремче, след като го сложа, виждате, сега съм грозен. След като се намажа с това кремче, ще стана красив. Да, слагаме, намажем го. Малко е така. Мажем го. И гледайте, карай. И гледайте, е, сега брат, дори станах по-грозен. Не е пука, че хората говорят за начинът на обличане, защото тя е щастлива да изглежда като кукла. Дакота Роуз твърди, че нейният външен вид не е резултат от пластична хирургия, а от правилен грим и дрехи. Номер 6. Анастасия Шпагина. Трябва да я видите много добре, за да осъзнаете, че това е истински човек, а не аниме. Тъй като целта, с която се събужда всяка сутрин, е да се превърне в истински манга герой. Анастасия живее в Украина и е момиче, което е напълно обсебено от героите на японски рисунки. Прекарва повече от час на ден, гримирвайки се като тях. Дори се оперира, за да прилича малко повече на тях. Номер 5. Родриго Алвес. Родриго Алвес е бил разочарован от начина, по който изглежда. За това, че той дава от наследството на дядо си за пластични операции. Общата цена е повече от 250 000 долара и операциите го направили да изглежда като истинската кукла на Кен. Сега той е чест гост на различни представления. Скоро лекарите го информираха, че поради прекомерните операции той е на път да загуби носа си. Номер 4. Ванг Джаюн. Това 17-годишно момиче, родено в Хонг Конг, но живеещо в Китай, на пръв поглед се отличава с големите си очи, бледото си лице и перфектно структурирания и нос и изключително слаба фигура. Характеристики, за които изпечелила слава в интернет, тъй като тя много прилича на кукла аниме. Има хора, които твърдят, че са направили нейна реплика и е бил голям хит сред корейските мъже. Номер 3. Алина Ковалевская. Алина е още едно украинско момиче, което от няколко години иска да стане жива кукла. Различното на този модел е, че тя се съсредоточи повече върху лицето на куклата на Барби и не направя толкова много усилия да има тяло с хирургични операции, тъй като тя казва, че тялото и малката и талия го има благодарение на упражняването и диети, които извършва често, обаче признава, че е направила операции за увеличаване на гърдите. За да прилича още повече на кукла, използва много грим, също така използва цветни контактни лещи и никога не се излага на слънце. Номер 2. Джъстин Джелика. Този човек категорично е нарушил всички рекорди по отношение на пластичната хирургия. Той е претърпял 190 козметични операции и всеки път изглежда повече като куклата на Кен, приятеля на Барби. Макар и с любопитство, той се обявил за гей и се омъжил през 2014 с партньора си. Човешкият Кен е инвестирал повече от 200 000 долара, за да преобрази лицето и тялото си. Пари, които е похарчил за процедура като ринопластика, гръдни импланти, рамото, бицепса, трицепса, бедрото, устните и увеличаване на скулите, които го правят без съмнение най-пластичният човек в света. Номер 1. Валерия Лукьянова. Валерия може би е момичето, което най-много прилича на Барби. Най-любопитното е, че тя също е от Украина, което показва, че Барби определено има много голямо влияние върху момичетата в тази страна. Сега трябва да се определи дали е било добро или вредно.
Както в други случаи, Валерия потвърждава, че единствената операция, която е извършила, е тази на разширяването на гърдите и тялото, което има, благодарение на упражненията и дисциплината си, когато яде. И това беше клипа, хора, надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, може да оставите един палец нагоре. Също така може да се абонирате за този канал. Да ви кажа, безплатно е, не се притеснявайте, натиснете този бутон. Ако ти е харесал този клип, натисни този бутон, безплатно е, не се притеснявай, няма да си вземат нищо. Какво чакаш? Ако ти е харесал този клип, какво чакаш да се абонираш? Абонирай се, да направим по-рано 40 000 абонати. Много благодаря, вече сме 30 000 абонати, много благодаря, хора, страхотни сте. В началото на януари месец казах, че ще направим 30 000 абонати края на февруари месец, пък ние го направихме на начало. В началото на феврари, за това, че съм много благодарен. И да направим 40 000 абонати края на този месец. Знам, че можем да го направим. Това, че споделите този клип с ваши приятели, да направим 40 000 по-скоро. Споделите този клип с ваши приятели, така и те да видят, че имам канал. И да направим много по-рано 40 000 абонати. Много благодаря, хора, това беше клипа. И ще се видим в следващия клип. Бай!